са вашите искания, защо сте събрали тук и дали ще има отговор на това, което ще бъде? Исканията не са, всички знаят какви, значи тренировъчната база на комплекс Локомотив и дома ни, стадион Спартак. Където? Мисля, сега няма да се преповтаряме какви са ни идеите и така нататък. Преди малко звън на господин Кмета и каза тържествено, не само на мене, всички го чуха и кафеновите, които сме, че на следващата сесия, която общинска, която ще бъде на 13-14 май, ще бъдат решени всичките основните проблеми са с базата. Която е, сега пак трябва да се връща назад, всички знаят, в спортен комплекс Спартак, който е собственост на фирма Инстрой и така нататък, всички, които са от Варна, са запознати с казуса. Нека кажем тези, които не са запознати, защото това е тема, която следите ви, но... Ами всеки един, който обича Спартак, е запознат, така че направен е спортен комплекс, с този спортен комплекс, са отнете имотите на футболнията. И де факто стадиона не е на футболнията. Ръчите ли, че, това, което си обещаваш, ще бъде изпълнено? И ми надявам се да разчитам. Все пак тържествено кметът обещава. Предполагам, че сериозен човек, не вярвам да излъжа. Ако не се случи, какво предполагате? И ми ако не се случи, пак събираме всичките и по същия начин. Ще протестираме пред общината, но аз се надявам, че всичко си мине както трябва. Добре, вашето има как и не как казвам.